Вие сте с Шперцмания и днес искам да ви покажа ето този катинар. Няма много информация за произхода на катинара. Това, което може да видим от надписа е, че е от SGS и може да видим, че пише Top Security. Днес ще проверим дали това Top Security, което пише, наистина е така за този продукт. Нека първо да проверим дали работи по нормалния очакван начин. Може да видим, че се отваря без проблем с ключа. Нека го заключим. В момента не може да се отвори. И нека да проверим дали може да го отворим без ключа. Ще използвам ето този инструмент за прилагане на въртящо напрежение върху ключалката и ще го вкарам в горната част на ключалката. Също така ще използвам ето тази кукичка за манипулация на щифтовете. Нека да започваме. Щракване от 1, щракване от 2, нищо на 3, щракване от 4, нищо на 5, обратно в началото. Побутнах малко 1 и катинарът се отвори. Какво мислите за този надпис? Оставям на вас да прецените дали да се доверите на това заключващо устройство. Пишете в коментарите. С това ви оставям и до нови срещи!